И моят абитуриентски бал беше нещо изключително странно, като всеки абитуриентски бал най-вероятно в живота на един съзряващ млад човек. Бала, ние в Бургас си имаме традиция да си отиваме в Слънчев бряг. Моят бал като цяло продължи 3 дена. Моят бал беше миналият век. Крещяхме, имаше клаксони и класика. Моето облекло беше една бяла рокля, бяла булчинска рокля. Ама това нали не са известни, защото някой може да се познае. Като аз тогава въобще нямах такава представа. Диджея в заведението явно имал, защото цяла вечер обявяваше в дискотеката следващата песен е за булката, поздрав за булката. Това моля да си го закача на стената. Чакай, че видях и на друга тук. Аз бях един от най-скандалните, защото бях с някакъв жълт костюм. Жълто-златно такова едно. В тази снимка ми харесват няколко неща. Първо, че Рафи се е качил на камъка, за да може да се снима със своите съученички. Това е много готино. Само Рафи ли трябва да коментирам или момичето? О, не. Не, това е Митко Павлов. Митко Павлов. Налага ми се чисто професионално понякога да се обличам така, за съжаление. Да. Не! Това е Мартен! Това Мартен ли е? Това съм аз. Но той е като някакъв... Поп. Такъв с попска кичка, въобще не го познах. Панталона му май е от друг костюм обаче. Има разлика в цвета. Не, какво? Що? Той ли си го е правил това? Моля ти се, модната икона. През 2013 година група абитуриенти от Пирот дариха парите, които щяха да похарчат за абитуриентски одежди на свои приятели в нужда. Те създадоха и специална благотворителна акция 5 минути за теб, цял живот за тях. Тази година ти можеш да помогнеш на абитуриенти в неравностойно положение, като отидеш с тениска на бала. Или на своето изпращане, естествено. Можете да влезете в сайта steninskanabala.bg и да дарите сума по ваше желание, каквато решите, срещу която вие ще получите тениска, ето така като моите с вратовръзка, с която да отидете на бала. Вие сте млади и красиви и свободни като птици. Носете си своите пера. Вечерта ви и без това ще си бъде готина. Важното е да бъдете с приятели, а така може да помогнете на много деца, които искат да следват, деца, които имат нужда от това нещо. Отиди с тениска на бала и стани част от нас.